Нямаше да взимам думата, ако не беше споменат меч. Господин Божанков, няма да подкрепяме оръжие за Украйна в никакъв случай. Имайте го предвид. Явно от вас зависи как се конфигурират мнозинства в България и вие определяте кой е познат и кой не е познат. Спомням си един разговор с вас, отворен, когато правихте сглобката с ГЕРБ и когато вие казахте, че не вярвате в това, че трябва да се направи коалиция с ГЕРБ, но ще излезете като маймуна с бомба и ще защитавате на всяка цена това, което е решило партийното ръководство на ПП-ДБ. Това е сглобката. И вие сте една маймуна с бомба, която излиза и защитава това, което му казват временните му господари. По отношение на това дали вие познавате Силви Кирилов, дали вие харесвате ВЪЗРАЖДАНЕ или Има такъв народ, господин Божанков, това няма никакво значение, защото вие сте една малка госпожица, която скоро ще остане и без партия. Да ви кажа нещо друго. Питах Кирил Петков в Габрово, защо го е взел този папуняк Явор Божанков и той ми каза, че ви е привлякал тогава в ПП, сега не знам къде сте, защото помагате финансово на партията. Да знаете защо сте там.